занимаваш се с карате, в последствие почваш да си модел, да се снимаш някакви неща. Как, какво стана с каратето, как, как стана моделстването, как се... Дигам штанги аз, почвам да дигам штанги. И почвам да уча в Вилхин Пик тогава, сега сказах Хери Форд. Най-елитният техникум на Балканите по това време за автомобили. Влизам вътре, почвам да ми кажа. Тук приключваш всички глупости. Това да ми се биеш, тук това знаеш какви деца учат, бе, само свестни, тук глупости, да не съм те видел, само да са ми се убедили, че посъзнаш по ние. Аз много мирно, равни с леле, мале, ще трябва да слушам. Отивам аз на училище. За мен е тогава основна дреха, анцук официален, анцук за спорт, анцук всичко. Отивам първия ден, то вали. Отивам втори ден, закъснявам, викам, моля, тук трябва да се оправя с някакви дънчи си, някакво повече, ти влизат, почва да ме ебават. Леле, ти си зубър, ти си, викам, мале, викам, ще ви изравна с земята всичките. Викам, не ме обещал съм, не мога. Имам в една голяма зала, техникума, и ги гледам, събират ги там за манекенчета. Не знам, че я влезах и базикам. Мислям, викам, постигали сте кръчета, това, това. И тогава, другия, който аз съм супер благодарен, благодаря ти, Йордан Йосипов. Тогава най-голямата работа беше визаж. Mm-hmm, да. Тогава беше ера... Това беше върха на... Виж, аз съм забрал това. Тогава човек, ерата на списанията. Да, да. Блясък, Хайкоп. То вече не знам въобще дали възписание. Хайкоп, Блясък. Тогава още нямаше ревюта. И Данчо Йосифов събира скаути и ги обучава. Mm-hmm. И вика, колко си висок? Викам, ти да ме сваляш, бе. Дъра, дъра, я дай телефона тук, е сега ще станеш манекенче. И вика, манекенче си, викам. Аз? Аз само правя бели. Чува къде се бия, с кой? Ти ще ме правиш манекен. Ще ме правиш манекен. И викаме там на нещо, вика, о, супер си ти, уникален, жесток. Това, защото аз пирам. Ти трябва се, аз съм на... Тогава съм бил първи или втори курс. Значи това е... 16 годишен. 14, 15, 16 годишен. Пирон, слабичък, такъв много релефен. Mm-hmm. И дигам штанги, ама то какво ще стане тогава? Дигам яко сила, много, ама нема. Нема бицепси. И о, вика манекенче си, дъра бъра, пращаме те тук да видиш на морето, с едни манекенки ще снимаш, бурната, и взехи $500. Викам, това ли си манекенче? Викам, аз играм. Добре, добре. И там, другия фактор, запознавам се с Жоро Костадинов. Жоро Костадинов е човека, който спечели втория Survivor. Mm-hmm. Жорко се запознаваме, гледам един по-натрениран от мен, ама бая такъв, с едни големи плочки беше, с едни три боцки на главата си направил, модерни прически веха тогава. Викаме, запознахме се, с едно яки отзад пише, издирва се 1 милион. И викам, кажи, веж, ай, тук е дъра, дъра, той от Петрич, Калифорния. Викам, бе, шо да доживееш нас, баща ми беше заминал да живее човека в чужбина. Викам, маре в нас, и като се почна, манекенски 10 години. Значи, втори ангажимент, заминаваме. 42 манекенки с чартър, аз и Мишо, ние му викаме Мишо Бонд, Мишо Кирков, той още е модел между другото, много сериозен, от Ивана клипа къси, ти нямаш никакви комплекси, Мишо натрениран. Заминаваме ние трима пръча с 42 манекенки в Турция. Много добре звучи. Ние тогава не сме виждали такова нещо, затворен комплекс огромен, с една гривна, викам, какво става тук, бе? Вика всичко. Ползвате, няма плаща. Викам, ай, сихтир, бе! Нали, това е... Аз съм на 5... Тогава, айде, на колко... Ами, нема 18, значи. Според мене, нема. Нема книжка, нема кола. Заминавам там. Аз съм израснал спортист. Да. Така, след това, техникум с 3500 пръча, аз съм виждал момичета в рейса. Като се разминаваме... Изведнъж... И съм в пубертета. И изведнъж съм... Ми в България и не знам си какво си да ръбъра. И викам, е това е живота, варзами. Айде там една-две седмици, то водни парзалки, то ядеш на корен, то не знам си какво беше, то да направо. Прибрахме се тука, Жоро почнахме, живееме заедно, заедно тренираме, заедно, то си имахме режим. Сутрин дигаш штанги, после цела вечер де си събирал гаджета по дискотеките, ги водиш на сладкарница, после игри на природата, после вечерта пак по дискотеките и е така 10 години. Тренираме гаджета и едновременно обаче успоредно с това колите. Коли и мотори. Значи купувам си примерно... Кога се появява това с колите и с мотори? О, това с колите и мотори се появява горе-долу на
3 или на 4. Горе баба ми се качвах, махах на футюрла това по средата мекото, една чиния и... Значи за мен коли и мотори са си вървели успоредно с другите неща. За мен колите и моторите са най-важното нещо. Мисъл за мен е било. Само как ще карам. Нищо друго не ме интересува. Защото някой ги мечтае да ги ремонтира, да ги прави, да ги произвежда, да ги тунингова. Да ги... За мен е усещането. Това е като са жената. Усещането. Нали, за мен е важно да я покарам. И си мечтах. Викам, какво трябва, да ме питаш какъв трябва да стана. Викам, какъв трябва да стана аз като порасна. Никога не съм знал какъв ще стана като порасна, защото да. Аз исках да карам коли. Си викам, най-вероятно трябва да имам най-луксозната автокъща в свет, в България, за да мога да карам всичките коли. Аз искам да съм мой. Аз искам да, ги карам. Удоволствието. Аз не мога да ти кажа от какво не изпитвам. Ти дойдех с Cadillac 97 година ретро автомобил, който за мен ми доставя удоволствие. В същото време вчера съм карал последното Porsche Turbo S. Утре, между другото, съм на снимки, ще снимам последната M3. Но за мен е просто удоволствието да ги карам. И професионализма идва от това. Всъщност професионализма е когато теорията срещне практиката. Това са двете неща. Когато се съберат, ставаш много добър в това, което правиш. И моята работа и моят живот се случи така от само себе си. Набожен човек съм, колкото мога да се каже, нали? Викам, Господи, моля ти се, дай ми някаква посока, защото 10 години хубава посока беше, но викам, дойде не е нещо да трябва да правя, нали? Трябва да правя. През това време, нали, коли съм продавал нещо, да лаверка, това нещо, джантички, матички, но така, нищо сериозно. До момента, в който просто започнах от манекенките, се пушна. Е, тук ми смениха накладките, дал съм 500 лева. Викам, ти малумна ли си, бе, това струва 100 лева. Аз си обикалям по цял ден гаражчетата. Приятели, всъщност Бричка съществува благодарение на всичките ми приятели, такива, дето в момента не са ми приятели бивши, но благодарение на тех съществува Бричка. Цялото знание, което са ми дали, косвено и директно, е благодарение на тях. От това, че съм хубаво познавам почти абсолютно всички състезатели в България. По това моето обикаляне през деня, знаех къде, какво липсва и кой на какво му е необходимо. И когато манекенките дойдеха, казаха ми аз, ай напри ми колата, ай избери ми кола, ай напри това. И това се превърна моя бизнес. Започнах да им помагам. Няма такава услуга и в Европа дори. Но тя е правят услуга. Тя не е услуга, която мога да е масовка, да е за всички. Да е тук 500 човека днес, като не става. Ти не продаваш кашкавал или домати. Ти правиш нещо, което трябва да направи всеки един човек за себе си, когато си купува автомобил. Особено в България, защото тук не като чужбина. Там отиваш, избираш една от магазина или избираш една с гаранция и караш. Тук не е така. И така се наредиха нещата. Добре. И малко по-късно се появи предаването. Чакай, тепърво ще стигнем до там. Дай да те върна първите изяви по телевизията, така да се каже. Значи, кажи за... аз на шефката съм и страшно благодарен, тя за мен си остане в моя живот. Пак и тя ключова фигура, както Данчо, така и Жени Кокънджия. Нали? Ставам аз манекен, че правя едно-две участия, изведнъж първото прет-а-порте в България. То не има такова нещо. Няколко дни ревюта. Идват баровци, хора с пари. Тогава така беха, как да кажа, рекламите бяха естествени. Това е най-добрия Ирян. Пийте го редовно. Нали? Такова е било времето. Да, така да. Беше. Тия хора идват и аз и Жоро с още 4-5 момчета, Явор Дамянов, такива стари кримки, изступват и нас на сцената пред 2000 човека по гащи и това ти е на тебе кръщенето. Нема притеснение, бате. Излизаш ти по гащи да рекламираш някакво бельо, тумба-лумба ходиш и в този момент разбираш, че още не ти пука, озата е така, някакви известни миски, ти им помагаш, закопчаваш им сутяните, сваляш им гащите, оближиш, те оближат, защото трябва да излезеш. И също нещо, тогава разбираш, че във всяко едно нещо си има майсторлък. От лелята, дето чисти офиса, трябва да захождаме към нея с уважение, защото тази женица така ще измиеш и изчисти, защото като ти дам на тебе парцала, ем ще заболи кръста, ем ще оклепаш всичко, ем нема си измила, само си замазал. Така че няма срамна работа. Само в България е срамно да се бачка. Трябва да се работи. Ако това, което гледахте, ви харесва, гледайте пълният епизод на Люто в моят YouTube канал. Линкче към него ще намерите в описанието на видеото.